Дами и господа, изпращам безработният Елин Цидиридис, за да завладее сцената като музикалния сърцеразбивач. Ladies and gentlemen, Том Джонс! Дами и господа, едва ли има неща, които да не знаете за него, но все пак ще опитам. През 64-та парчето, което ще чуем, било написано за певицата Санди Шоу. А неизвестният до тогава Том Джонс записал демо на песента, за да я пратят. Но Санди била толкова впечатлена от записа, че предложила на Том да изпее вместо нея. И времето доказа, че Санди е била права. Нека да посрещнем легендата Сър Том Джонс! It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. It's not unusual to go out at any time. But when I see such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you'll find it happens all the time. Love will never do what you want it to. Why can't this crazy love be mine? Very much for being here tonight, and especially the ladies. Please see me later. It's not unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. But if I ever find that you changed at any time, it's not unusual to find that I'm in love with you. Oh, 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 oh. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. Funky Monkeys Band, невероятни! Ау! Колега, много Сър добър. Джонс. О май гад. О май гад. Ако Цидиридис ви е чупил главите като Том Джонс, подкрепете го в приложението Нова Плей с ясното съзнание, че гласът ви е за него и за никой друг. Николаус, не знам дали знаеш, че Том Джонс са го замерили с сутиени. Знам. Тук не видях много да хвърчат. Видях, че твоята приятелка Борянчето тръгна да се разкопчава, но се спря. Кой? Ти не дей специално. Аз на Бубето казах специално. днеска да е без сутиен точно по този повод. Какво каза? Днеска и казах да е без сутиен точно по този повод. Бубе, нали? Къде Окей, е тя? да, така е. Специално днеска е без. Разбирам. По-важно обаче дали ще замерят с точки на края на вечерта. Нека да видим. Да видим. Елегантериума дали ще замерят с точки. Може ли да го пропуснем него днес? Това е за мен куцинтериума. Нека да отидем към журито. Да чуем журито. Нека да видим. Дръж го. Слушай, Каза се театериума да чуем. Адски чаровно, че не излизаш от образ. Никога, по никакъв повод. аз не съм способен. Ти си уникален. Благодаря. Ти си. Как успя да го направи? Това е музикант, много трудно на слабо време ще направи това движение. Ще бъда честен, Кажи. нямам никаква представа. Просто... Това ме радва още повече. Не знам. Значи го има в себе Значи си. го носиш в себе Това си. движение го носи от порождение. Значи има нещо абсолютно съвършено в теб. Знаете? Убеждавам се. Всеки път. Благодаря. Да ви повече оставим и да приглушим светлината. Би могъл... Ай, Борянчето, тук не е удобно. Сега ще ти кажа. За пеенето няма много да говорим сега. Не дейте. За лични отношения. Не, имаше добри попадения. Да. Улучваше на места ненадейно мелодията. Няма идея как.
Но успешно. Но до там. Но образа. Съвършенство. Съвършен образ. А да не говорим, че ти даже си приличаш с него, между другото, когато гледах това изпълнение. Днеска си казах, на него ще му е много хубаво тази имитация, защото вие даже си приличате по някакъв странен начин. Благодаря. Моля. Да чуем... С кого? С Том Джонс. С Том... Да, господин Нормално Мануш, е. кажете Той нещо Том Джонс. Студентериум да чуем първо пред вас. Студентериум. Той не гори очила някъде. Фънки, дай! Фънки да ти си. Разбирам. Не можах да разбера. Веско, кажи ти. Аз ще кажа, искам да кажа, защото на първо място Пише, страхотна започни песен ти се падна, много позитивна. Страхотна имитация, поведение на сцената, глас като имитация само. Нали? Толкова беше позитивен, че интонационно неверните тонове не играеха голямо значение. Абсолютно. И сме над нещата. Благодарим на журито. Благодарим. Ако смятате 40 години, въпреки някои грешни избори в миналото си, дайте единствения си глас в продължението нова Плей. Браво, Бяга силни аплодисменти. Да.